бързам хубава, ай много батле. Казах я да държи тъпата камера и да не може да натисне стоп. Тя точно това направи. Разбира се, аз натисна стопа, което няма нищо лошо. Това все пак е кети, нека да не забравяме. Да искахме да кажем, Яжте вафли! Не знам да си дойде, тя много иска, свичера смърди яко на него. Те пък за секунди го души и изморих се вече. И така, и в момента не знам до къде е записан тъпия клип. Да, хора, между другото, не я мързи да говори, но мен не ме мързи да говоря, така че ще продължавам да говоря. Нещо трябваше да кажа, разбрах какво твърде много говориш ти. Вижте, в момента ще ви кажа много говоря, в момента тя супер много говоря, може да разбира. Добре, смисъл. Ти ме за чиби парите. Отиваме за маршмелоус. Да, при което спираме камерата, после ще видим клипчето. Чао!